Чувала ли си за крепостта Туида? Или още си мислиш, че това е нова фитнес програма? Да, чувала съм за крепостта Туида. Била ли си в Туида? Или все още е в списъка ти ще отида някой ден, ама ни днес? За жалост не съм имала честа да посетя Туида, но се надявам скоро да го направя. Ако трябва да пишеш Туида с 3 думи, какви ще са те? Без «не я знам»? Може би трите думи, които най-добре описват крепостта, са история, култура и туризъм. Как си представиш живота тук преди 1000 години, като Игра на тронове или като пазарен ден Сливен? За жалост не знам какъв е пазарния ден в Сливен, но определено се надявам да е като Игра на тронове, тъй като ще бъде доста вълнуващо. Слушала ли си беседа за Туида? Ако да, кой ти остана в главата, фактите или шагите на екскурзовода? А ако не, как си представяш, че звучи, като урок по истории или като стендъп от римската епоха? Надявам се, че не е като урок по история, но определено ще има доста дати и факти. Как спорит теб най-важната за добрия екскурзовод знание, глаз или способност доводить группа в 35 градуса без да се разпадне? Определено и трите са много важни. Ако ти беше екскурзовод тук, как ще започнеш беседата си? Определено с фразата «Добре дошли в миналото». Звучи доста таинствено. Ако откриеш ниша древна в Туида, как си представяш, че ще е? Меч, преснен, тайна рецепта за баница. Въпреки, че тайната рецепта за баница е доста изкушаваща, по-скоро стари писма с разкази за битки, предателства и изневери. Как си представяше дена на археолога тук Индиана Джонс, но с повече прах и по-малко змии или просто много копане? Надявам се, че няма копане. По-скоро си представям да разглеждаме страшно много артефакти, които вече са намерени, и много разкази за битки и доста предизвикателства. Ако беше археолог, какво би искал, а да откриеш в крепостта скрита стая, древна монета или селфи от 4 век? Някоя средновековна книга с писания. Чувала ли си за битията в Туида, онези, дето понякога има рицарі, понякога театр, а понякога концерт под звездите? Ако да, кое ти звучи най-интересно? А ако не си, какво си представяш, че се случва зад древни стени, битка, балет или бенд с кавали? Чувала съм за тези събития, но определено балета и различните концерти под звездите ми звучат доста добре. Ако можеш да организираш лудо събитие в Туида, какво би било? Тъй като съм фен на книгите и особено на криминалните романи, бих организирала Разкри убиеца. Може даже да бъде в римски стил, за да е по-интересно. Каква повече искаш да има в Еве Туида, театър, концерти, разходки с фенери или готвени в доспехи? Всичко звучи супер интересно. За мен важно е по-скоро да има по нещо за всеки. Така че, каквото и да направите, мисля, че би било страхотно. Ако имаше суперсила в Туида, кое ще е невидимост, летение или да намираш хладна сянка? Да намеря хладна сянка. Как би подарила на Туида за рождение ден? Нова стена, повече туристи или просто ядеена галяма? Преградка. Нито едно от трите. Най-вероятно бих направила видеозапис с най-запомнящите си моменти от всяко едно събитие през годината. Как в свет ще дадеш на ководството на Туида? Повече забавления, робот-гид, вход с костюми. А защо не да съчетаем и трите? Робот-гид в костюм, който да забавлява туристите. Това би било интересно.